Днес ще си говорим за математически сандвич. Аз съм Райчо Николов и съм учител по математика. Какво значи математически сандвич? Математически сандвич е начин да пресмятаме задачите, без да се объркаме. Защото всички сме научили приоритета на операциите, че първо се правят скобите, после се прави умножението, после се правят събирането и изваждането. Това е вярно, но много често ние бъркаме в как това се прилага. И сега ще дам пример. Ако имаме една задача, която изглежда последния начин. 3,4 минус скоба 0,92 плюс 0,09, затваряме скобата, делено на 0,5. Какво ни казва правилото за приоритета на действията? Казва ни, че ние първо трябва да се заеме с това, което е вътре в скобите и после да направим другите неща. Проблемът е как се интерпретира това от учениците. И какво виждам аз в моята практика, че се случва? Забравя се, че тук има нещо. Какво биха направили някои деца? Може би някои деца ще напишат 3,4 минус 1 равно на какво? На 2,4. Това са напълно реални ситуации. Такива неща се случват. И някое дете може да се сети, че има отзад нещо и ще го напише тук така. И накрая ще получи някакъв отговор, който не е верен. Например, 4,8, защото да разделиме на 0,5 е все едно да умножиме по 2. И какво виждаме тук? Виждаме една задача, която е абсолютно сбъркана. Къде е грешката? Грешката е, че се пропускат разни неща. Когато решаваме сложен израз. Първо преписваме всичко до мястото, което ще изчисляваме. А кое място ще изчисляваме? Според приоритета на операциите. Тоест, аз не мога първо да правя изваждането, защото изваждането не е с такъв приоритет. Първо ще направя скобите. Обаче, преди това ще запиша всичко останало. Трябва да запиша 3,4 минус. Второ, пресмятам и записвам резултата. И трето, преписвам всичко останало. Тоест, ако се върнем на нашата задача, първото, което трябва да направя е да препиша 3,4 минус. Второто, което трябва да направя е да изчисля това, което е в скобите и да го запиша като резултат. И третото, което трябва да направя е да препиша това, което остава делено на 0,5. Сандвича са две питчици от преписване, а по средата пресмятане. Ето е питката от преписване. Ето една питка. Ето втората питка от преписване. И по средата трябва да имаме едно бургерче. Така. Това е нашият сандвич. Трябва винаги да преписваме нещата
преди мястото, което пресмятаме, да сметнеме самото нещо, да напишем резултата и накрая пак да препишеме останалите неща. Ето го нашият пример. То е 3,4 минус 0,91 плюс 0,09 делено на 0,5. И това е равно. И аз обичам, като пиша такива дълги неща, не да ги нижа настрани, ами да си ги напиша отдолу. Това ми помага да си направя сандвича и да не изпусна нищо. Ето е първата част от сандвича. Ето е питчицата. Ето е втората част от сандвича. Ето е питчицата. И моето нещо, което аз трябва да изчисля, което е ето този бургер. Може да има друга по-добра аналогия, която може да използвате. Аз тази съм се сетил за сандвич, защото има две неща и посредата трето нещо. Ще видим този сандвич как се прилага до края на задачата. Този сандвич е приложим независимо от това кой клас сте в момента. Навсякъде, където имате сложни изрази, този сандвич е приложим. Аз преподавам в 5, 6 и 7 клас и в 3-та класа този сандвич е приложим. Пиша си. Преписвам. Значи първото нещо е да препиша първата питчица. 3,4 минус. Пресмятам това, което е в скоби. 1 плюс 9 е 0, т.е. 1 плюс 9 е 10, 0 и 1, 0. 9 и 0 е 9 и 1, 10. Пак пишем 0 и 1 на ум. И накрая имаме 0 плюс 0 е 0 и 1 прави 1. Задраскаме с тия на ум, за да не се объркаме с тях. Така, питката си я преписах, сметката си я направих и накрая остава да си препиша това, което е в края. Делено на 0,5. И сега може, ако си спомняте какво беше преди и сега да видите каква беше грешката. Грешката беше, че когато пропуснахме 0,5, тогава имаше, се променя задачата. И тогава имахме, трябваше да извадим от 3,4 1, което съвсем не е нашият резултат. И затова не трябва да го пропускаме. И сега имаме 3,4 минус 1 делено на 0,5. И какво трябва да направим първо? Ами първото, което трябва да направим, т.е. по приоритет на операциите, трябва да пресмятаме делението, защото е с по-висок приоритет. Обаче първото, което трябва да направим е какво? Да си препишеме питчицата. А кое ни е питчицата? 3,4 минус. Продължаваме да преписваме питчицата. Значи 3,4 минус ни е питчицата, а в случая бургерчето ни е операцията деление. Ето това ни е бургерчето. Нямаме втора питчица. Значи в случая след това преписваме нищото след това. И е равно на 3,4 минус 1 делено на 0,5. Дайте да си го направим ето така. 1 делено на 0,5. И това е равно, когато делиме число на десетична дроб, това, което трябва да направим е десетичната дроб трябва да я превърнем в цяло число. А за да я превърнем в цяло число, трябва да умножим в случая по 10, защото имаме една цифра след десетичния знак. Значи, трябва да умножиме 0,5 по 10, за да стане 5. Обаче, не можем само делителя да умножим, трябва да умножиме и делимото. Което значи, че ние трябва да умножим 1 по 10 в скоби, делено на 0,5 по 10 и това е равно на
10 делено на 5 е равно на 2. Значи 1 делено на 0,5 е 2. Пишем си 3,4 минус 2 и се получава 3 минус 2 е 1,4. За разлика от резултатът, който получихме по-нагоре, който беше 4,8. Значи съвсем различен резултат, защото не е спазен математическият сандвич. Ето какво представлява математическият сандвич. Сега ще се опитам да го направя в един екран, да се види всичко. Математически сандвич. Когато решаваме сложен израз, първо, преписваме всичко до мястото, което ще изчисляваме. Второ, пресмятаме и записваме резултата. И трето, преписваме всичко останало.